Csak úgy szinten. Ние е така стъпка по стъпка ги играхме те мачове, докато дойде и този матч. И видяхте, че и с Пирин отбора беше значително освободен и направи един добър матч. Така че тук срещу Славия е отбор, който може да направи проблем на всеки. И комплименти за тях, че играят с собствени юноши. Но видяхте, че отбора беше комбинативен и това, което се иска от него, го направи до много голяма степен. И затова се получиха и такива голове. Не повече от двама човека. Но ако има някой, който да бъде така по-добра класа и добри параметри, няма да се откажем. А ще имате и футболисти, които искате да се разделите? На този етап не. Какво си? Ами, когато я получиш вече и не е направен такъв анализ, ние се радваме и не мислиме назад. И така искам да поздравя и футболистите, и ръководството, че Лудогорец има пета поредна титла.